Мадиямският свещеник Йотор, тест Моисеев, чу за всичко, що Бог направи за Моисея и за Израиля, своя народ, когато Господ изведе Израиля от Египет. И Моисеевият тест Йотор взе Сепфора, жената на Моисея, която Моисей по-рано бе изпратил назад, и двамата й синове, на единия името беше Гирсам, защото казваше Моисей, пришелец съм аз в чужда земя, а на другия името беше Елиезер, защото думаше той, Бог на моя баща ми беше помощник и ме избави от фараоновия меч. И Моисеевият тъст Йотор дойде се синовете му и жена му при Моисея в пустинята, дето беше той разположил настан при Божията планина. И обади на Моисея, аз твоят тъст Йотор ида при тебе, иде и жена ти и двамата и сина с нея. Моисей излезе да посрещне тъста си и му се поклони и го целуна, и след като се поздравиха един други, влязоха в шатрата. И каза Моисей на тъста си за всичко, що Господ стори с фараона и с всички египтяни за Израиля и за всички мъчнотии, каквито те срещнаха по пътя, и как Господ ги избави от ръцете на фараона и от ръцете на египтяни. Йотор се зарадва за всички добрини, които Господ бе показал на Израиля, когато го избави от ръцете на египтяни и от ръцете на фараона. И каза Йотор, благословен да е Господ, който ви избави от ръцете на египтяни и от фараоновата ръка, който избави тоя народ изпод властта на египтяни. Сега аз познах, че Господ е по-велик от всички богове, тъкмо в онова, с което се те превъзнасяха пред израелтяните. И Моисеевият тъст Йотор принесе всезажение и жертви Богу, и дойде Аарон и всичка Израилеви старейшини да ядат хляб с Моисеевият тъст пред Бога. На другия ден седна Моисей да съди народа, и народа стоеше пред Моисея от сутрин до вечер. И видя Йотор, тъстът Моисеят всичко, що той правеше с народа и каза, какво правиш ти с народа? Защо само ти седиш, а цял народ стои пред тебе от сутрин до вечер? Отговори Моисей на тъста си, народът дохожда при мене да иска съд от Бога. Кога им се случи някоя работа, те идват при мене, а аз отсъждам помежду им и им явявам Божиите наредби и законите му. Но тъстът Моисеев му каза, ти, както правиш, не е добре. Ти ще измъчиш и себе си, и народа, който е с тебе, защото много тежка е тая работа за тебе. Ти самичък не можеш да я вършиш. Затова послушай думите ми. Аз ще ти дам съвет. И Бог ще бъде с тебе. Бъди ти посредник пред Бога за народа и представяй на Бога работите му. Учи ги на Божиите наредби и на законите му и посочвай им пътя му, по който те трябва да вървят и делата, които трябва да вършат. А ти си избери измежду целия народ мъже способни, богобоязливи, мъже правдолюбиви, мразещи корист, и ги тури на тях за хилядници, стотници, петдесетници и десетници и писари. Нека те съдят народа във всяко време и да ти обащат за всяка важна работа, а за всички малки работи да се съдят сами. И на тебе ще е по-леко, и те ще носят с тебе заедно товара. Ако направиш това, и Бог ти заповядва това, тогава ще можеш от рая, и целият народ ще си отива с миром на мястото. И послуша Моисей думите на тъста си, и направи всичко, що му говори. И избра Моисей от целия Израил способни мъже и ги постави началници на народа, хилядници, стотници, петдесетници и десетници и писари. И те съдиха народа по всяко време, за всички важни работи обаждаха на Моисея, а за всички малки работи съдиха сами. И изпрати Моисей тъста си и той отиде в земята си.